Един прекрасен подарък, който можеш да подариш на мъжа ти за Свети Валентин е твоите желания. Да, точно така, твоите желания. И сигурно си мислиш, но мила, как моите желания, как да му покажа с моите желания, че го обичам, че е важен за мен. Да, точно. И аз това си мислех едно време. И си мислех, че трябва да му купя подарък. Шоколад във формата на сърце или червени гащи, или да направи някаква изненада за него, като например хубава вечеря с някакъв десерт. И съм го правила. И нямаше резултатът, който ми се искаше. Нямаше знаци за романтика и влюбеност от негова страна. Той често изглеждаше леко смутен и гледаше по-бързо да приключиме с романтиката, която аз исках да наложа. И аз не знаех тогава, че мъжа ми не се чувства обичан, когато аз правя специални неща за него. Тогава той се чувства по-скоро като жена, която е ухажвана от друга жена. Странно, нали? Той се чувства успешен и доволен, когато знае, че може да ме направи щастлива и да знае какво би ме направил щастлива, е най-големия подарък, който мога да му дам. Когато ми донесе цветя, защото знае, че ги обожавам, и аз се усмихна и съм щастлива. Това е най-големия подарък за него. Възможността да бъде мой герой.